Здравейте, аз съм Надя Петкова и в това видео ще ви покажа как лесно да управляваме потребителите в нашата Argis онлайн организация. Нека накратко припомним разликата между тип потребител и роля. Типа потребител определя основните възможности, а ролята определя основните дейности, които могат да се извършват в рамките на една организация. В нашия случай учителя има роля на администратор, което му дава пълен контрол върху организацията и управлението на потребителите. А ученика има роля издател, което му позволява да създава и споделя собствено съдържание без да има административни права. Сега ще видим как това работи и на практика. Вече съм в организацията и ще добавя нов потребител чрез бутона Покана на членове. Трябва да преминем през няколко стъпки, като започваме с избора на метод. В този раздел имаме две възможности: да добавим един потребител ръчно или да добавим повече чрез предварително подготвен от нас файл, като шаблон за този файл можем да изтеглим от самата система. Започваме с въвеждането на основната информация на потребителя, като ще добавя неговото име, фамилия, както и имейл адрес, а системата автоматично ще генерира потребителско име, което при нужда може да бъде редактирано. Следващата важна стъпка е изборът на тип потребител. В този случай ще избера Creator. Това означава, че потребителят ще може да създава карти и приложения в рамките на организацията. Сега избираме и роля. Тъй като това е ученик, ще му дам роля издател, което означава, че ще може да създава и споделя собствено съдържание без да има административни права. Ако е необходимо, тук можем да направим корекция чрез бутона за редактиране, преди да финализираме самото добавяне. Важно е да уточним, че учителите имат по-висока роля. Те стопанисват организацията, могат да добавят и изтриват участници, да възстановяват пароли и да управляват другите настройки. Затова тяхната роля трябва да бъде администратор. А ако е необходимо, ролята на всеки един участник може да бъде променена по всяко едно време. В тази стъпка бихме могли да зададем допълнителни настройки на потребителя. Ако всичко е наред, преминаваме напред. Правим финален преглед, виждаме добавения потребител, избраният тип, ролята, както и различните допълнителни свойства. Ако всичко е коректно, избираме бутона Добавяне на членове и процесът приключва. Когато се наложи да прекратим достъпа на даден потребител, имаме възможността за изтриване на член. Това премахва потребителя от организацията, но преди това е важно да прехвърлим неговото съдържание към друг член от нея. И така, с няколко ясни действия осигурихме правилно и ефективно администриране на потребителите в нашата Argis онлайн организация. Благодаря ви, че бяхте с мен и до скоро!